Здравейте и добре дошли, уважаеми зрители! Днес ще ви покажа как да победите, мисля, че четвъртия, не знам, в зависимост от къде тръгнете, един от босовете, а именно Crystal Sage в Dark Souls 3. Този бос, уважаеми зрители, не бих казал, че е супер труден, това магиосник, но е доста коварен бос. Както виждате, той изчезва, стои за кратко време на едно място, докато го атакувате, и се появява на различни места на арената. Прави различни магии с кристали и след като му вземете, уважаеми зрители, половината от кръвта, втората му фаза е такава, че той призовава клонинги. Подобни на него, ето ги клонингите. Реално истинският бос е в лилав цвят, клонингите са му в синьо. И е хубаво да се пазите, защото те много лесно могат да ви убият с техните магии. Стоите зад колоните и дебнете къде ще се появи истинския бос. Ето го. Правят разнообразни магии. И е хубаво, ето. Още един удар и това ще бъде всичко с Crystal Sage, магиосника. Един от босовете в Dark Souls 3. Така... Къде си бе? Ето го в края. Тук доджваме всички атаки, уважаеми зрители, защото могат да ни убият много бързо. Не. Ето. Един удар. И това е всичко, уважаеми зрители, с Crystal Sage. Ако клипчето ви е харесало, цъкнете лайк. Това беше всичко от мен. Чао, чао.